Новите съседи. Всяка вечер 20. Новите съседи. Всяка вечер 20. Не може да го изгониш. Ще го изненадам, за да му е гадно. Какво? С такива съседи. Отвори вратата. Антонио без насилие. Напротив, Енрике, с насилие. Никога не е скучно. Кике, подкрепяй ме. Тези са големи злобари. Дайте да приемем бюджета за тази година. Кой гласува за? За кое? Някой се нанася. Много яко. Нови съседи. Всеки на бойния си пост. Моля да запазим спокойствие. Този е умрял, за да не плаща внос. Тази мисли, че ще се измъкне. Горкичката не знае къде е попаднала. Новите съседи. Всяка вечер 20. BTV Comedy и на VoJo.bg. Не може да го изгониш. Ще го изненадам, за да му е гадно. Какво? С такива съседи. Отвори вратата. Антонио без насилие. Напротив, Енрике, с насилие. Никога не е скучно. Някой се нанася. Много яко. Нови съседи. Моля да запазим спокойствие. Този е умрял, за да не плаща вноски. Новите съседи. Всяка вечер 20. BTV Comedy и на VoJo.bg.